20-годишният Диан и 23-годишният Митко, обвинени в грабеж, придружен с убийството на възрастен мъж от Белослав, остават зад решетките, реши съда. Тежкото престъпление беше извършено в ранните часове на 24 януари тази година, а ден по-късно нападателите бяха задържани от полицията. Що убихте човек? И двамата младежи са неосъждани. Диан е регистриран за притежание на наркотици и кражби като непълнолетен. Другият, Митко, работи, има собствена фирма и е с чисто съдебно минало. Според прокуратурата, двамата влезли в къщата на стареца, за да го оберат. Взели голяма сума пари, която похарчили за една нощ. Сумата е, по наши данни, първоначално 8000 лева. За съжаление, всичко се изхарчили. За една вечер. Еми, казината работят, такава е ценностната система на младеща. Съжалявам. Наркотици ли? И за съжаление пак потърпевше възрастен човек сам живееше. Убийството е извършено по особено мъчителен за жертвата начин. Назначените експертизи те първо ще установяват кой каква вина има за фаталния край на пенсионера. Нож, ножица, по тялото е бит, многократно счупени ребра, много неща са. Признават се, съдействат, не може да се отречат. Нека да изчистим нещата. Разберете, не е ли толкова лесно, ще се опитаме да направим това, което може. Служебните защитници и на двамата отказаха коментар. Какво очаквате от нас да чуете? Присъствахте на първата мярка, съжаляват за деянието. Те първо ще се разкрива обективната истина. С оглед тежестта на престъплението и реалната опасност лицата да се укрият или да извършат друго деяние, съдът им определи най-тежката мярка за неотклонение – задържане под стража.